Започва граждански контрол. Аз съм Ангел Славчев. Здравейте! Започвам предаването с един поглед назад в близкото минало. Преди една година. Какво точно имам предвид, да видим в следващите кадри. Спомняте си протестите, които заляха улиците на страната. Гражданите реагираха остро на високите сметки за ток и парно и изразиха своето гражданско недоволство. В резултат на протестите падна едно правителство, това на Бойко Борисов. Какво още ще се промени след февруари 2013 година? Сега, година по-късно, кой къде е, кой какъв е, за какво успяхме и за какво не успяхме да се преборим? В студиото на граждански контрол са мои съратници, с които заедно бяхме миналата година по площадите на страната. Казвам здравей на Иван Петров. Много ми е драго. Радо. Заповядай. Диана, здравей. Юли, от Видин. Здравей. От другата ми страна са Емо Емануил от Севлиево. Женя Колева от Сливен. Жоро Арсов от Кюстендил. И Коки Калуян Рачалов от Плевен. Днешното предаване е малко по-различно. То ще има и много интересен завършък. Но преди това искам да върнем една година назад и какво успяхме да направим. Разговорът е абсолютно свободен. Изобщо няма да се придържаме към сценарии. Ще си говорим едно към едно нещата, такива каквито бяха. И за това какво успяхме да направим. Иван, обръща се към тебе. Ти тогава беше в Варна, водеше 70 000 човека след себе си на протестите, за което аз винаги съм ти свалял шапка. Варна тогава показа на България как се протестира. Какво правиш в момента? Какво стана? Първо да поздравя всички, които точно преди една година повярваха в нещо. Излязохме на едни наистина. Аз го наричах тогава бунта на недоволството на хората, които наистина милеят за тая държава. Във Варна на 10-те бяхме първия ден 500, втория ден 2000, третия 5000. Вие знаете всички какво се случи тогава вечерта. Поръчка ли какво беше, някакъв злодей ме нападне, ме намушка с нож. И тогава беше наръган с нож и то доста достойно. Да, защото всички хора, които ме познават, знаят за какво съм излязал. Аз си имам кауза, която съм започнал от 92-а година. Моята първа, собствената ми академия, беше първата частна академия в България. Бях първият човек, който почна да инвестира в децата на България. И след 13 години, упорит труд и вложени толкова инвестиции, и около 1000 деца минаха през академията, 2005 година с помощта на държавата и на футболната мафия, Fair Play футболната ми академия беше закрита.
И в продължение на 8 години аз с всячески и по всякакъв начин търсех контакт с всички и от общински инстанции, държавни правителства, с министри на спорта и на какво. Уви, от никъде не срещнах подкрепа. И любовта ми към децата и към футбола ме накара да изляза истински на улицата и да им покажа, че българският дух е жив. Имаше хора, които излязоха за ток, други срещу банките, другите срещу монополите. Ние във Варна обявихме, че излизаме да изгоним от власт кмета Кирил Руданов. И за което ви поздравявам, защото вие всъщност успяхте. Това беше най-голямата победа на февруарския бунт в България. Свалиха кмета на Варна. На 3 март... Не, че си избрахте по-добър после. Това вече е божа работа. Хората избираха, аз излязах и убих тогава, ако се спомните, цяла България да излезе на изборите да продължим протеста. Да се напише в бюлетината да продължим протеста, защото той де-факто продължава и днеска. Така е. Той продължава в нас. И това, което искам да... нали, няколко дена по-късно, след като излях от болницата, всячески направих всичко да се събереме. 28 града събрахме в Сливен. Всички се спомнят срещата. И там, ако се спомняте, аз излязах и обявих първо, че ще направим движение, което ще носи името на Апостола, на Васил Левски. Бяхме 95 човека, няма да забравя. Половината сигурно скочаха и казаха, какво правим? Ами или правим нещо, или няма го правим. И ние заехме да правим революция. Ако някой тогава не разбра, това беше истинска. Истинска, нямаше подкупни хора до 3 март. Или след срещата в Сливен, нали, в този анализ, който съм направил след една година, след срещата с Сливен, в мен така нахлу някакво съмнение, че много от хората искаха да станат или по-бързо предатели, да вземат някакви пари, или някакви незнайни политици, безименни. И оттам в мен се породи съмнение, че нещо се случва. И когато вече в София изкараха плакатите, Емил беше, си говорихме преди това, че народа не иска с никой да разговаря, това беше знак, че искаха да се свали правителството. Ето, статията е в мен, в този вестник, който на 22 февруари излезе. Аз обявих тогава и инициативния комитет във Варна, обявихме, че не искаме ревизия на целия преход. От правителството на Бойко Борисов искахме ревизия. Те си подадаха позорно. Само, че по-лесното беше да си... Да дам малко думата и на Радослав Иванов. Той от София също беше активен участник. София, Туров мост за промяна покрай Янаки Ганчев. С Янаки Ганчев имахме страшни проблеми. Той човек да е жив и здрав, обаче... Да. Но важното е, най-важното е, че хората излезаха, повярваха си, отърсиха се от страха, което беше най-важното. И който и от тук нататък да дойде на власт, не трябва да подценяват никога волята на народа. И не се ли слушат във волята на народа, по същия начин ще бъдат изгонени, както беше изгонено правителството на ГЕРБ. Първо, най-напред да ви кажа, тръгнаха с високите цени на тока, високите цени на парното, високите цени на водата. Но в последствие хората, които бяха излезли, непрекъснато идваха с нови и нови и нови проблеми. Значи цялата система беше изгнила. Тогава, по това време, се тресеше се правителството от скандали. То не бяха флашки, то не бяха ни показни акции на господин Цветанов. То не бяха... Хората лягаха и ставаха с лицето на Бойко Борисов. След което убеждаваха ни, че живеем. Излизаше Владимир Каролев, излизаше Дянков. Колко хубаво сме живяли, че сме нямали никакви проблеми с фискалния резерв, а всъщност не се връщаха ДДС-то на фирмите. Аз също имах собствен бизнес, малка фирма. По 7-8 месеца не можеше да се вземе ДДС-то. Рекетираха бизнеса по безобразен начин. Във всички сфери се атакуваха бизнесмените. И нямаше просто, нямаше друг избор, освен да се иска вече оставка на цялото правителство. Най-напред януари месец, знаеме, Дянков си хвърли оставката, замина за чужбина, да се спаси. След това Бойко Борисов вече виждаше, че няма накъде. Той не искаше да реши проблемите на хората.
Излезе се срещу цялата политическа класа. 24 години не се решаваха проблемите на хората. Просто се натрупваха проблеми и това отпуши народното недоволство. Радослав, само да ти припомня, че всъщност най-големите протести бяха след оставката и на Бойко. Да, то си имаш, те се продължаваха. Разбира се. И те бяха срещу цялата политическа система в държавата. Абсолютно срещу цялата политическа система. Целият криминален преход. До сега на никой не е потърсена отговорност. Ограбени бяха, унищожени селско стопанство, предприятия. Хората работеха в държавни предприятия и не получаваха заплатите си. Което беше пълен абсурд. Едно, че бяха ниски доходите, 3 години и половина, нито се индексираха пенсии, нито заплати, нищо. Само ни убеждаваше господин Дянков колко добре живееме, че няма проблеми с фискалната политика, всичко ни е наред, а всъщност хората казаха точно обратното. Радо, извинявай, обаче така е, прав си. Какво обаче успяхме да направим за тази една година, освен че се разделихме на 15 посоки? Това е така. Най-важното, което направихме, че народа се оттърси от страха си. Имаше страхове, подслушвания, всеки можеше да бъде следен, да бъде подслушван, да бъде унизяван, да бъде мачкан бизнеса във всички посоки. От тук на там, който подцени народа, който подцени тази енергия на народа, който справедливо излиза и иска по-добър живот, просто греши. Дани Митрева. Да. Дани, ти беше една от организаторките на протеста в Сандански. Да. И за да бъдем честни, бунта в България тръгна от Сандански. Да. Още януари месец. Още януари месец. Да. Бунт срещу високите сметки за ток. Изцяло социален. Изцяло беше. Социален, надпартиен. Надпартиен. Може би най-масовия в близкото... В историята на България това беше най-социалният протест, който да, е правил. Да, аз говори за града. Беше подкрепен, беше надпартиен, беше подкрепен абсолютно от всички слоеве. И... Какво се случва сега в Сандански? Какво е положението? Аз имам информация, но искам ти да кажи го ти, защото ти си оттам и знаеш най-добре. Една година по-късно какво е положението? Положението е същото. Мисъл, както преди. Протестът започна от сметките за електроенергия. Сметките са пак същите. Аз лично за моята мога да кажа. 384 ми беше за декември миналата година, 300 лева ми е за тази година. 84 лева, ама сигурно си спрява да се топлиш. Но в сравнение, в смисъл казвам, че пак е същото. А доходите живота... дигнаха ли ви се в Сандански? Не. Безработицата е огромна. Хората масово напускат. Говоря за младите. Тоест напускат няма. Страната? Някои напускат страната, някои идват в по-големите градове. Затварят се магазини, затварят се цехове, дето имаше. Хората нямат препитание. Юли във Видин, Юли Петров също, един организатор на протестите във Видин. Какво е положението при вас една година по-късно? Нещо подобри ли се? Гражданите станаха ли по-будни? Здравейте. Смея да твърда, че във Видин не се промени абсолютно нищо, за съжаление. За сега все още имаме обещания, че нещо ще се промени. Както казаха и приятелите преди малко, наистина имаше един страх от ГЕРБ, специално във Видин. Бяха узурпирали всички институции. Видин е малък град. Всеки е зависим от другия. Но аз като един от организаторите във Видин на протестите, заедно успяхме да пречупиме този страх и хората излязоха на улицата. По същия повод. Монополи, елт, сметки и така нататък. Вие си спомням, след това имахте и протест срещу Дунав мост 2. И всъщност оказахте изключително прави, че това е един некачествен продукт, нали, на управлението на ГЕРБ. Точно тогава така. Той се разпадна в последствие. Много ни с... Силно казано разпадна. Тоест разпада се в момента, доколкото знам. Взеят дупки по средата на платното. Да, те си ги... Това е от качествен материал. Отремонтираха, да, разбира се. Там явно... Много е пестено от материал. Тогава нашия протест се казваше мост към нищото.
Северозападна България, слизаш от едно хубаво съоръжение и буквално отиваш към нищото. Нямаме инфраструктура. Обаче пък успях да свалите директора на болницата в... Да. Там и ние имаме лек пръст, разбира да, се. С ваша помощ, разбира се. С наше разследване успяхме да вкараме всички проверяващи институции. Точно така. Благодаря ви. Още веднъж, че ни съдействахте. Вие дадохте гласност, иначе то си беше останал един регионален проблем там. Сега вече имаме нов директор. Надяваме се за, Дима, за, за по-добро. Момент. От моето ляво... Крило. Ляво криво, в случая. Емо, ти беше в Севлиево, Габрово. Беше на срещите, на всички срещи. Впрочем, тук само Радо не е бил на срещата в Сливен и в Габрово, която правихме. Не съм. Аз най-напред трябва да благодаря на моите работодатели, че въпреки протестите и въпреки отсъствието от работа не ме уволниха и не се изплашиха. Нещо, моите ме уволниха. Не се изплашиха. Вие бяхте на всички тези срещи, на които се опитахме да се обединим. Какво става една година по-късно с вас в момента? И това, което беше логично да се случи. Аз мисля, че проблемът е в системата. Не в хората. Нямаме промяна на системата. Имаме подмяна на хората. Нещата продължават по един и същи начин. Аз мисля, че в България не се живее по-добре. И си мисля, че много скоро бумеранга ще се върне. И тогава ще се случат нещата, които трябва да се случат. Аз мисля и съм сигурен, че българския народ, ако го разгледаме като един организъм, е на ръба на своите сили. И че ако не се вземат мерки и не излази достатъчно силна имунна система да се съхрани, ще загине. И искам да използвам ефира, да се обърна към всички българи, които милеят за родината си. Българи, не се предавайте, борете се, устоявайте позициите си и знайте, че ако имате морал и ценностна система, вие сте недостойни българи. Това е което мога да кажа. Женя Колева, Сливен. Да. Войводите. Войводите. Града на своите войводи, нали така беше? Еми, нали за това се събрахме. За това се събрахме. Бяхме 95-та, ама можахме 100 да станем, оттам се развали работата. Бяхме 100. Женя, как продължават борбата в Сливен? Имахте проблеми с улиците, с детските градини, имаше там скандали, които се случиха. Воден цикъл щяха да ви правят. Обещаваха, че улиците ще се оправят. Какво случва в момента? Какво се случва в момента? В Сливен, както във всички други градове, нещата си текат по същия начин, както преди една година. Безработицата е огромна. Младите хора са без всяка перспектива. Напускат всеки ден Сливен и страната. Водният непрословут цикъл, който се прави вече 4-5 години, в момента господин Кольо Милев разкопа града, сигурно на около 10 места. Това е кмета? Кмета. Да отчита явно дейност или какво. Но като цяло в Сливен нищо не се случва. Инфраструктурата ни е на абсолютно лошо състояние. Имаме улици с такива дупки. Просто не знам в 21 век как може да се живее по този начин. Проблемите с детските градини, ние си имахме проблеми. Действаме се нещата там, сезирали сме много институции, очакваме отговор. Жоро, при тебе как седат нещата в Кюстендил? Искам да се присъединя към всички мои приятели тук и да изкажа същото нещо, което те повториха няколко пъти. Нещата се задълбочили, проблемите на хората се задълбочили. Основното, което е, няма работа. Продължават да се съкращават хора и хора, които даже работят, продължават да не получават заплати с месеци. Което ги убива. Тотално ги убива. Злобата и озверението в хората нараства. И както каза Емо, ще се върне със страшна сила. Върху тези, които го правят. Тече една
заблуда по медии, по хора, които ни управляват, от техните думи казват, ще се оправим, изчакайте, дайте ни време. За съжаление, хората нямат време. Много голяма част от обществото е минало, младените му е минало в преход. Безумен, безмислен, отчаян преход, който няма да продължава вечно. Всеко начало има и край. Всички ние го знаем. За съжаление, много голяма част от енергията беше разбита от хора, които са платени от бивши партийни структури, смея да твърда, и от хора, които имат само едно за цел, да се наместят в някакви места, да получават някакви заплати, да бъдат само те добре. Като цяло, нека да кажа, всички трябва да разберат, че не трябва да се делим. За да живеем по-добре, всичките трябва да живеем по-добре. Не може да бъдат издигани хора, които да се облагодетелстват на фона на останалите около тях и да си мислят, че живеят добре. Ще те прекъсна, за да дам думата и на Калоян Рачалов, тъй като имам още една минута преди новините по 7. А след това ще те върна отново. Коки, при вас как седат нещата в Плевен? Там борбата е ожесточена с кмета на Плевен. Както казах всички приятели тук в студиото, промяна няма. Просто някакъв маскарад, корупция навсякъде. Както каза и ти, с кмета имаме големи проблеми. Институции не работят, прикриват се злоупотреби, европейски средства се крадат. Сезираме институции, органи, но никой не работи. Кметът работи на два допълнителни договора, което е против законите, които са написани в държавата. И няма институция, няма орган, който да се сезира. Имат оправдания... Напротив, ние сезирахме Комисията по конфликт на интереси в Народното събрание с председател Волен Сидеров. Да, обаче отговор там няма. Те не могат да седнат да се видят, те хора. Да, вече един месец и нещо няма, не могат да се съберат. Аз говоря за институциите, които преди това сезирахме. Значи ние стигнахме до комисията, която ти каза. Стигнахме дори до Европейската комисия за корупция, която е с злоупотребата с европейски средства, вече станала известна крепостта Сторгозе, в която 5 милиона лева бяха инвестирани в този проект за туризъм. И общо взето видяхме, че нищо не се случи. Значи, което е по-лошото, те направиха тази крепост в място, което плевенчани да не искат да посещават. Едно сметище, камиони изхвърляха строителни отпадъци точно до крепостта. Просто някакви смешни архитектурни решения бяха измислени от някакви фирми, които не са плевенски, защото там проблемът в Плевен е, че само чужди фирми печелят. Само да те допълня, плевенска фирма направи съоръжението за олимпийски огън. Факт. Оценена фирма, плевенска, извън България. Сега трябва да прекъснем, скъпи зрители, за новините по Ньюс 7. След това се връщаме в студиото да видим кой къде е в момента. Вие гледате Граждански контрол. Предаването, което не само отразява вашите проблеми, но търси и решението за тях. Можете да подавате вашите сигнали на нашия редакционен телефон 02-42-72-424, както и на нашия интернет сайт control.bg. В днешното издание на предаването обръщаме поглед назад към протестите от феврали месец миналата година. В студиото са мои приятели и съратници, които участваха заедно с мен и с всички нас участвахме заедно в събитията преди една година. И в момента се опитваме да анализираме какво случи една година по-късно. Мога да ви кажа само за себе си, че една година по-късно аз също не виждам нещо да се случи. Участвах на комисии в Народното събрание, ходих в ДКЕВР, участвах на срещи с тях, говорих с председателите на ДКЕВР, с председатели на комисии, подавахме жалби. Правихме това предаване. 6 месеца вече сме на екран. Правим това предаване и знаете ли, имаме своите успехи, те не са малко. И какво чувам? В един град като Елин Пелин, на който оправихме пътищата, от двата подхода към града за София, натиснахме агенцията по пътна инфраструктура, кметството, запълниха дупките и сега знаете ли какво се говори в града? Че БСП ни било платило да направим, това предаване, за да се оправят дупките. Това е безумието, в което живеем. Всеки, който
се осмели да се изправи, да застане с името си, с лицето си, да каже, да, аз имам това и това вярвам. Ще се боря за това. Той веднага бива омаскарен. Той да бива оплюван. Оплюван. Нормално за България. Иван, аз спомням тебе колко те плюеха, мен колко ме плюеха. Тук има ли някой, който да не е бил оплют? Аз даже бях заплашен с убийство. И продължава с момент. До прокуратурата, която спря. Добре, смятате ли, че това е нормално? Не, аз ще започна с последните думи, които ги закошат. Нали, ние не сме се страхували от това нещо, че сме излезли. И дето казва, че изляхме с истински си лица. Не сме се страхували, че Жоро има заплаха, че на мен ме посягаха да ме убиват. Тебе те наръгаха с нож. Така. Това не е. Аз се върна думите на Емо. Значи, българският народ трябва един път завинаги да разбере, че трябва да се събуди, да станем единен народ. Тая система цялата е корумпирана. И тя вече в продължение не на 25, на 70 години става. Гнила. Тя е гнила система. Те 85-86-та другарите усетиха, че ще има някаква перестройка назрява. Аз бях в Малта, даже се смеехме преди да вляза, споделих със Емо. Аз бях в Малта като футболист последно. Горбачов разписваше пакта за сваляне на желязната завеса. На другия ден малтиците ми написаха под всички статии отдолу, ми написаха, Иван, остани тук, не си отивай. Горбачов разписа да бъдете към Съветския съюз. Да има някаква промяна? Няма. Няма. Значи, и моите приятели, съмишленици, тук споделяме. Ние трябва да се устремим, целият народ трябва да се устремим към едно. Да сменим този строй. На базата на какво? Дали на Конституцията да влязат едни истински нови правила с строги Ванка, закони? Разбирам те. Кажи ми, кой ще промени Конституцията? Тези, които са в Народното събрание. Няма да го, го направят. Те не искат. Кое беше нашето искане миналата година, в февруари месец? Аз беше... искам за плюенето да се включи. Да, значи само да. Нашето искане беше... Бойко Борисов си подаде оставката, парламента да остане да работи и да промени изборния кодекс. Това беше. И всички се обединиха около това. Ние искахме и Бойко да остане правителство да работи, обаче... Абе аз не съм искал да остава Бойко, моля ви се. Не, става просто, че... Не, да остане. До момента, докато се... Радо го каза, той ограби хората. Излъга ги. Но Ангеле, обаче... Едно, напуска едно правителство, ние протестиращи останахме пак на улицата. Ти спомняш, влияхме при президента. На 9 човека. Да, заявихме, че няма да участваме на това пародия. Така, с тези хора. Обаче, де-факто, фундамента е същия. Същия, те партиите да са си готови, веднага си... Деме, ясен пример е това, какво се случи с Варна. Голям зор беше да свалим кмета. Ни 100 хиляди заедно. Сегашният кмет е назначен с 10% от варненци и същите муцуни са вътре. Естествено. Какво променяме? Нищо не променяме. За кой говоря? Системата обаче, дали е корумпирана в изборите, нали, и там се стремим, и там да нахуем и да видим цялата истина. Да, не участвам в обществения съвет. Не участвахме в Варна, но пак направиха подня. Съвет за изборния кодекс гласува, че не иска брак. Вие очаквахте в едни квартали, където ще се сменят гласовете, те ги закараха в други квартали. Аз имах информация, в 5:30 на едно место се изсипеха 2500 човека. Те ги сменят на други места. Направо чувалите. Аз изпратих видеоматериали, в които се виждаше точно пред избирателната. Как идваха чували с отворени пломби, дори чувал като боку. Ти беше там някакви спорси. Аз го слизам това и го изпратих. И нито една институция не се заинтригува от това. Къде въобще? Не, да се върнем на той, което ние започнахме истинското. Аз още ми е в сърцето. Толкова народ да излизат, да събираме ние за първи път, къде се запознахме. 40 града, запознахме се на площадите, когато събрахме в градовете и мислехме, нали, вие сте по-млади момчета, аз с опит, други хора, дед бяхме, изградихме, ние имахме проект, ако си спомнеш, и бяхме готови да го осъществяваме, обаче те усетиха, както и каза Емо, и пуснаха подводници, някои взеха пари, други таковаха, и след 3 март всичко отиде вече по дяволите. Загубихме, да. Честно, ето, аз съм го анализирал след 3 март, когато бяха големите протести. Спомням си нещо, искам да го кажа. Кажи. Ефир. На 3 март да се получи в София така, че имаше три камиончета с различни озвучителни уредби. Разбира се, но се събрахме на Орлов мост всичките заедно. Не, събрахме се пред Народното събрание. И пред Народното събрание и на Орлов. Помолих ви всичките да се съберем. И тогава не, 100 000 застанахте камион до камион. Да, това се получи, помнеш си? В момента, в който се събрахме, един господин, по-възрастен, каза, ние тръгваме.
Точно. Ето за това. Не искам да го хуля господина, да е жив и здрав, както казах. Няма значение. Аз не съм минало вече. Няма как да го върнем. Но не искам да позволим от тук нататък ние да продължиме да се разделяме. Ние трябва да обединяваме хората. Така. Да вървим заедно за България напред. Нямаме друг избор. Ние сме, едно го казват, всичките го казват, нищо не се е променило една година по-късно. Връзка искам да кажа. Само секунда, че чувам главата ми. Англия, обаче идват веднага ето сега. Излиза една партия. Народа пак е разделен. Излиза друга партия. Народа пак е разделен. Или подмяна на партиите. Или стари лица предбоядисват. Аз знаеш къде съжалявам? Че тогава в тези дни, когато се събирахме февруари, и ние тогава, нали, взехме решение. Ти искаше да прави на партия, аз тогава ти казах. Не, с движение. С движение обаче открито, да цяла България да бойкотира всичките партии. Ние всички тогава бяхме така против, не беше. Не искахме да влизаме. Да. Не искахме, не. Значи не, нищо сме излезли на улицата, значи имаме политически искания. Така е, прав си. Много аз ти признах. Дани, извинявай, че да прекъсахме. Ами аз искам да започна точно от протестите, както казваш, ти три камиончета при вас. В Сандански протестите бяха граждански, не бяха издигани политически лозунги, но бяха подкрепени от симпатизанти. Значи Сандански е малък град. Ние се познаваме. Симпатизанти и на БСП, и на ГЕРБ, и на други хора, които издигаха социалните искания и искаха... Партийните знамена... Не, те искаха промяна на системата. То беше против цялото статукво. Значи, аз не виждам нищо лошо в това всеки да има различни виждания. Както света... Представете си, ако бъде само бял или само черен. Той е шарен. Ние просто хората трябва да имаме търпимост един към друг. Ти каза нещо за плюването, искаш да кажеш? Ами да, ще довърша. Значи, няма лошо, нали, че всеки има някакви за мене има странични виждания. Но трябва да намерим допирните точки всички в името на хората, в името на България. Трябва да се обединим, за да продължим. Плюенето. Значи, ако ние виждам в последно време изместване на причината, която беше. Да, в момента се плюе и се коментира следствие, което е бъдещо и неопределено. Нещо, което евентуално ще стане. Значи плюенето. Ако ние плюем един срещу друг, с какво сме по-различни от тези, които в момента са и последните 24 години са били там? Това го знаем. Извинявам се, тъй като нямаме много време. Радо искаше да каже нещо. После ще помоля всеки така, ако може да обобщи заключително. Значи, медиите са много голям длъжник на изстрадалия български народ. Медиите и журналистите. Защото постоянно се дезинформираха, постоянно се плюеше по едни или други. И затова се получиха тези разединения и така. Трябват родолюбиви българи. 4-500 човека родолюбиви българи да дойдат на власт. Да поставят един фундамент. Фундамента, разбира се, е Конституцията. Без фундаменталното трябва да тръгнем от Конституцията. Няма как. Рестарт на цялата държава и... Въпросът е кой ще го направи. Как ще стигне до там? Ако в момента го направят тези, които в момента са на власт, те ще пишат новата Конституция. Ти очакваш ли от тях, че ще направят нещо по-ново? Не, той го каза, взема начин. Аз съм бил и 96-та година. Дойде Надето Михайлова, Александър Бошков. За мен нашко е. Аз какво ми дойде сама в идея, както си говорим. Ама набързо, че нямаме. Набързочко, да. Е това нещо, което трябва да са и президента, и парламента, и правителството оставка. Един форум от 200 личности истински българи, народа да ги избере, да седнат на една некръгла маса на един форум, 500 истински българи и да посочим, че 150 човека ще влядат в парламента и да се тръгне тази държава на ново. Няма друг истин. Другото всичко е само плюене, нахвърляне един върху друг и се мразим и накрая ще се избим като кучета помежду си. В тази посока нека да кажа, да добавя, за да го направим всичко това, нека да призовеме хората да спрат, да се страхуват, да излязат на избори, а не да остават платените пионки и структурите на определени партии да избират кой да управлява следващите години и после да обвиняваме някой друг. Нека сами да изберем, да изразиме ясно. Народа да излезе да каже. Стига партиите. Значи аз бих искал да призова българския народ да учи, да знае и да помни историята си. Има много какво да се научи и ще бъдете горди българи, когато я научите.
Значи България винаги е била добре, винаги е вървяла нагоре, когато е била обединена. Разединението винаги е водило до лошите неща в нашата държава. Кът кучета са наизбивали. Аз искам да завърша. Когато започна този преход, бях на 16 години. Сега съм на 40, прехода продължава. И апелирам към всички вас. Отново да си координираме действията, да излизаме на улицата. Иначе нещата няма се променят. Да. Радо? Същото. Това, което трябва да се случи, народа да си повярва. Имаме прекрасен апостол, който само може да ни води. Вярата и апостола може да ни изведат от тая каша, в която сме затънали до ето, до апостола заставя движението. Свобода и единство. Аз искам да призова всички българи да спрат да се разединяват, да се обединим в името на децата ни. Нека децата ни да остават в България, да могат да учат, да работят и да създадем една по-добра и нормална държава. Крайно време е този преход да свърши. И да започнем. Господин да. Емануил Цветков. Ще кажа следното и ще бъда много откровен. Ние подехме една инициатива за събиране на подписи срещу банковия геноцид, който е в момента в България. Днес, когато подписката е към своя край, виждаме как определени политически сили, партии, започват да внасят предложенията, за които ние сме събирали подписите на минус 5 градуса в февруари месец. Искам да кажа на всички, които положиха подписите. Вие не ги положихте за тях, те се обличат с тях. Но знаете, че ако тези неща, които зад които застанахте с подписа си, станат факт, вие ще живеете утре по-добре. Кратко и ясно. Кратко и ясно и точно. Ми то е начертано. Той Жоро каза. Това е ясно, да. Всичките го, които го изпитахме на гърба си преди една година, ние сме го почувствали наново. Че това, което се прави в тая държава, това не е бъдещето на нашата държава. България върви няма да има така. Върви се срещу обществения интерес. Вижте, аз също призовавам от тази трибуна и днес в края на предаването, в последната част, така, ще предприема едни действия, но ще ги оставя за накрая. Призовавам към обединение на българския народ. Да, без партия не може, няма как да влезеш в парламента, няма как да промениш конституцията. Но да съдим хората по делата им, по това какво направиха, за какво се бориха, за кой се бориха, на кой помогнаха, на кой подадаха ръка. Да спрем да плюваме един срещу друг. Добър, лош. И тук ще кажа и за Янко Петров, и за Дончо Дудев, и Йоанна Иванова. Аз няма да ги наплюя повече. Не видях нищо хубаво от тях след февруарските протести, но аз съм им простил. И продължавам напред. Не нося злоба в сърцето си и в душата си. Моята идеология се казва България и ще се боря за нея. Ще се боря за това, защото имам 3 деца. И искам тези деца утре, като станат пълнолетни граждани на тази държава, да живеят достойно. Трябва да си простим и всички и се обединим. Благодаря ви много на всички, че бяхме заедно. Сега да видим рекламите по Ню 7. След това се връщаме в студиото. Имам да ви казвам нещо много лично. Връщаме се в студиото на Граждански контрол. Моите приятели от февруарските протести потегнаха към своите родни места, за да се борят за всички нас. В шаха, както и в живота, има ходове, които правиш, за да победиш, и такива, които ги правиш, защото така трябва. Днес, скъпи приятели, е последното ми предаване, което ще водя в ефира на Ню 7. Тъй като се оттеглям от този пост, оттеглям се от стола на водещия, влизам в политиката, присъединявам се вече, може би много знаете, аз съм част от България без цензура. Смятам, че с хората, с които сме там, ще променим историята на България, т.е. ще променим бъдещето. Историята няма как да променим, но бъдещето ще го променим. И вярвам в това. За мен това е кауза. За мен бе чест да бъда да водя повече от 100 предавания в национален ефир. Много болка видях,
но разбрах, че тази болка не мога да я поправя само от телевизионния екран. Аз искам да помогна на българския народ, искам да помогна на своите приятели, на близките си, на всички вас, да живеете достойно. И ще се боря за това нещо. Съдете ме по делата, които извършвам, а не по общите приказки, които се носят в пространството. Искам да благодаря на телевизията, че даде възможност и на мен, и на целия ни екип да водим една безпристрастна редакционна политика. Най-отговорно заявявам, че нямаме нито едно свалено предаване, защото сме застегнали на някои интересите. И това трябва да се знае много добре от българския народ. Аз също имах недоверие, че може би ще ни налагат цензура. Не, напротив. Ние говорихме срещу банките. Ние ще продължим да го правим. Ние говорим за равните права между банка и клиент. Ние говорим за борба с монополите. И ще продължим да го правим. Единствената разлика е, че аз няма да бъда водещ. И няма да бъда водещ, защото така е морално, така е достойно, когато влизаш в политиката, да се отеглиш от такъв пост, какъвто вземах аз до момента. До мен седи новият водещ на предаването Граждански контрол, Ива Георгиева. Тя е човека, който ме подкрепил още февруари месец. Беше до мен през всичките най-тежки дни, които изживяхме. Тя страда наравно с мен и с целия екип за болката на хората. И аз се гордея, че тя ще поеме тази щафета. Иве, освен, че ти така връчвам папката, с която стартирахме, до мен има още едно нещо, което искам да ти връча. Скъпи приятели и зрители, това са над 400 казуса, получени само за един месец в нашата централа. И продължават да идват още. И продължават. Ние няма как да успеем да направим 400 предавания в един месец. Но една от моите цели е да излизайки от предаването по собствено желание, е да се боря и вие да не изпращате повече такива неща. Защото ще направим държавата едно наистина добро място за живеене и не телевизионни предавания да се опитват да оправят проблемите на хората. Ива, връчвам ти тези 400 казуса тук с ясната молба. Продължавайте да бъдете най-социалното предаване в националния ефир. Това е целта. Продължавайте да се борите за хората, показвайте техните проблеми, борете се срещу техния страх, за който говориха и нашите приятели в първата част на предаването. Нека да кажем нещата такива, каквито са. Ние винаги сме се старали да казваме нещата такива, каквито са. И давайте решения на проблемите. Натискайте институциите и се борете за правата на хората. Скъпи приятели, моето политическо верую е само едно. И се състои в три части. Грижи се за държавата, грижи се за благополучието на народа и бъди пример за морал и съвест. Нека и това да бъдат моите последни думи в предаването. Ще се боря за България и ще го правя от сърцето си. Благодаря ви много за всичко това, което ми дадахте. Няма да ви предам. Виждаме.